Ние трябва да го повтаряме това нещо всеки божи ден навсякъде. Нашите така наречени партньори в Европейския съюз трябва да разберат две неща. Македонски народ няма, македонска история няма. Македонците са българи, говорят на български език. Историята на Македония до 1945 година е неразривна част от българската история. Дори и в момента, като втора българска държава. Тя е на практика една съвременна източна Румелия. На България е нужно ново съединение. И за да стане това нещо, ние българите първо трябва да мобилизираме собствения си вътрешно политически потенциал и след това вече да направим необходимото, за да ангажираме нашите съюзници в наша подкрепа. Защо са ни съюзници, уважаеми сънародници, ако те работят за нашите врагове? Въпросът е обаче защо България нищо не прави до момента и защо не мобилизира своите така наречени съюзници. Европската комисија ја повика Бугарија да ја почитува одлуката на Европскиот суд за човекови права за регистрација на политичката партија на македонците Омо Илинден Пирин. Ова денеска го соопшти еврокомесарот за правда Франко Фратини. Нека да кажа какво ще направи Възраждане, когато започне да управлява държавата. Въпросът за спазването на правата на българите в Македония ще бъде императивно поставен пред нашите така наречени партньори всеки божи път, когато се видим с тях. Европскиот суд за човекови права ја осуди Бугарија да плати 33.200 евра на Омо Илинден, организација на македонците во Бугарија поради одбивање регистрација. Судот вчера објави 3 пресуди за случаите на Омо Илинден против Бугарија. Првите 2 случаи се однесуваат на жалбите против одбивањето на властите да дозволат регистрација на Сдруженијето во Бугарија. Без изключение. С това ще започваме. Защото българите в Македония не са просто наши сънародници. Те са европейски граждани също така. Побара премиерот Ковачевски. Ова доаѓа откако Стейт Департментот нотираше дека Софија продолжува да ја негира регистрацијата на етничко-македонските активистички групи во Бугарија. Политичар не проговори ништо за извештајот на американскиот Стейт Департмент. Според извештајот, иако бугарските закони предвидуваат право на слобода на здружување, Софија не го почитува бидејќи не дозволува регистрација на обедината македонска организација Илинден, како и на Друштвото на репресирани македонци жртви на комунистичкиот терор, които им се нарушават основни човешки права. Като основното човешко право в Европейския съюз е правото на свобода на самоопределение, да решаваш какъв си. И никой няма право да нарушава това твое свещено човешко право.